Учени, преподаватели и представители на български фондации изложиха нови факти, подкрепящи теорията, че българите с ирански произход и в древността са живели в страната Балхара, наричана Бактрия. Доказателства за това има много, категорични са учените, освен езикови, строителни, но и антропологични. Така на практика се оборва доскорошната теория, че българите са били с хуно-тюркски произход. Първият тласък за това е дало откриването на Плиска. Оказва се, че дворците там, а също и огромните каменни градежи на вътрешния град, имат прилика най-вече с персийските градежи и по-конкретно с градежите в Сасанитския Иран. По време на научната конференция, организирана от Общобългарска фондация Танграта Накра, историческите факултети на Софийския и Великотърновския университет, посолството на Иран в София, благодарности към учените и следователите, направи посланика на Иран в страната ни Голам Реза Багери Могадам. Също така доцент Александър Илиев представи документален филм за работата на експедицията Българите прародина в Иран, която се е провела през 2010 година. След месец престой в Иран, българската експедиция, която е търсила корените на нашето потекло, е успяла да докаже, че най-вероятно сме част от персийското семейство. Ние успяхме да се срещнем с различни общности, започвайки от Северен Пенджаб, културната среда там, това е много интересно кръстовище, така историческо на култури и религии. По време на пътуването са намерени няколко безспорни прототипа на орела от погребението на хана Спарух. Камъните и кирпичът в строителството съответстват също на българските практики, допълват още изследователите. Търсят се паралели, еднаквости или пък различности, разбира се. И така, лека по лека вървиме към вероятно преосмислене на нашето културно начало, което е индоевропейско, не е тюркско, каквато беше идеологемата на вчерашния ден. По време на конференцията бяха представени научни доклади, плод на дългогодишна изследователска дейност, сред които изследването на водещия на предаването час по България по телевизия СКАТ, професор Пламен Павлов, на доцент Димитър Димитров и на други учени.